днеска ще снимаме на Minecraft Pocket Edition. За първи път. И тук братовчет ми се издаде и това беше изненадата за днеска. Че братовчет ми е тук, няма да можем да играем заедно. Тук ти им не гледайте, там много читвах. Днеска ще си направим един свят, който ще се казва YouTube. Трябва главна буква Т. И реших да се казва и се пуска светът. Да. И така малкото дете на братовчет ми. Да. Да, хора, светът се създава. То може да няма много голям подредица. И го скинат, който искам да го има в Майнкрафт. Нинджа скин! Аз си го направих, но не мога да го сложа. Има автоджамп, той и така виждам гора. Да. И днеска, какво мислям да правим, бе? Какво мислиш да правим? Аз викам да направим дърво от къща. Лачик, още от първото лист. То ми се падна ябълка. Айде. Абелен. Ай. Никой няма да яде вече. Да. Сета е. Хора, Пакет ни да. от пакета направо да ядем. Не. Това е бриган. Хора, за тези, които не знаят, тази игра е с пари, но ако искате ще... Изтини чашка, бе. Мисля. Тъй. Сега тук не слушайте, оттатък се чуват някакви гласове, защото тук сме, както казах, на гости, братовчет ми, а не той у нас. Заради ябълката му... Не. Да. И днеска Да. първо да си направим една кирка. Да. Аба. Да. Тук сигурно крипър е гръмнал. Айде играем друга игра. Тъпчо, за YouTube е. После. Тук трябва да събера. И клип ли? Да, за YouTube. Колко път да ти кажа? Направи на мен. Хора, то с още не е разбрал даже. Много е тъп. Да. И 3 клипа. Да. Добър ден. Най-накрая. Там щях да казвам къде остана този камък. Никъде го нямаше. Да. Хора, първоначално може да Аз знам го. Хора, как казах, страни се чуят някакви звуци, дрън. Крава! Дън. Първо меч и сериозно нямам пръчки. Кирка, да си направим хубава брада. Тъй. Кравата. Мале, тук се чува. Джамовади ме, деца. Що не мога да я ударя? Кое бе? Кравата. Тук 1 час я удрям и не взема демидж. Ти правиш клип на Майнкрафт, нали? Да! О май гад. Ти още не разбра, човек. Не. О май гад. Хора, той не знае кога ще разбере изобщо, че ще... Ти сега 9 снимаме. Да.
Не мога да разбера кога ще... О, така, луди хора има! Хора, Мамо! Нави се. като е... Мама, може да му направи такова той? Ще ти направя после, бе. YouTube канал. Хора, тук не мога да снимам на спокойствие, затова това ще открепа и... От телефона си Чао. пуска и на игрите. Чао, чао. Може да си играеш.